11-та среща, най-напред ще поканя в синия гал Мехмед Мехмедов! Мехмед Мехмедов. Предполагам, имаш информация за него. Да. Трусе, с треньори пак Светозар Славов и Пламен Пенчев. Шампион е в аматьорските. Бе, видяхме от Георги Ангелов, няма случайни бойци, ама в русенския клуб. Да. Ето, това е Мехмедов. Значи категорията е 84 кг, доста по-тежка. Много лежерна музичка е избрал за излизането си. Едно е ясно, русенски състезатели са много добре подготвени физически. Мехмедов от Русе, аплодисменти! И сега очаквам залата да изригне. Заповядай в синия гъл. И сега да посрещнем с бурни аплодисменти представителя на Перник, Веселин Пейчев! Трети поред любимец за местната публика. Да, млад 20 годишен. Наверно важно, чтобы каждый мы старели миг, но не теперь винить кого-то, кому-то по нотам сыгранные жизни забудут, как будто путаемся, куда ни смотри, но не зная пути под утро, не сомкнуть глаза, ждут азарта в груди, все смотрят жадно в небо, когда душа в огне. Последний матч я победил в Twins 15 през март тази година. 2-0 е, да. Да, да, да. Вилян Бачев. Да видим дали ще продължи с победната серия. Но Мехмедов доста респектираш, изглежда. Както ти каза, Русе няма много здрава физическа подготовка. Добри треньори, добри състезатели. Аз така, но така мисля. Но малко е да вследствие, да. Няма нищо по-хубаво от вас. Следателя да намине треньора си с амбиции. Знаем колко е постигнал Светлосалов. Виждам, че треньора на Пейчев, така с жълто-черния екип на Миньоро. Представител на град Русе, шампион на аматьорски ММА, лично тегло 84 кг, аплодисменти за Мехмед Мехмедов. В червения гъл, представителя на град Перник, със статистика при професионалистите от две победи и нито една загуба, тегло 84 кг, аплодисменти за Веселин Пейчев! Рефер на двубоя, доктор Георги Василев! Всичко е начало за тази среща, поредна, номер 11. Очакванията ти тук? Ами... Този път викам... Залагам пак за русенеца. Да видим. Аз ще опонирам и ще заложа на домакина, на любимеца, да има някаква интрига. Да видим сега начало от двубоя. Ето, русенеца почна с добре. Сингъл лек. Да, ето. Нагази го, така се каже. На наш език. До сега добре се защитава. Тук явно предпочитанията са на земя, може би да се води битката. Сега вече почват проблемите за домакина. Веселин Пейчев, да видим как ще се измъкне от тази ситуация.
То много зависи дали ще се доразвие и атаката. Ето, работим Мехмед, не само да се обаряме, а работи грантим план. Има идея. Да. Как? Че и много време има, още в началото го свали. Ми, млад председател е, да, Перничанин, на 20 годишен. Да, млад е. До сега не е срещал такъв състезател. Е, трябва публиката да го дигне малко. Тежки минути за него. Три по пет, още 3 минути и 20 секунди до края на този първи рунд. Ако трябва да слуша сега треньорите, трябва да се изправи по клетката, ако може. Домакина, но много добър контрол на Мехмед. Глата държи в центъра, ето Grand Impound. Следва го постоянно. Да, той лека по лека се приближава до клетката. Да. Няма идея какво да направи. Ето, трябва да тръгне да става. Както и ти каза, това е му целта явно, да се с помощта да се измъкне, ама знам ли ще се получи. Грусеница продължава да си го работи. И за сега рунда върви за него. Абсолютно, да, за Мехмед Мехмедов. Ето сега имаше проблясък, но 2 минути до края на този първи рунд. О, прибра му ръката. Не знам дали се видя. Измъкне, обаче. Опитва се различни техники. На кое последно ще... Ето, хубави удари в трупа. Трябва да тръгне да става, ако иска да спечели рунда. Веселин. Млад състезател. Тук го засипа с канонада от удари. Няма противодействие, няма защита тук. Много силна атака на Мехмедов. Да. От сега май мина в офсайд. Доколкото виждам, да, в офсайд е. Малко позиция, това е много тежка позиция. Мисля, че тук ще всичко има ще минута до края. Минута е много. Минута е много. Предаването свършва, тук боя не свършва. Така минута ще е много за домакина. Тази минута много трудно ще мине. Прави опити да се измъкна. Прави опити, ама... Да. За контратакува. Да, в края на рунда някакъв проблясък. Да, Мехмедов. Направи грешка, Мехмедов. Да. Не очакваше или може би. Ето публиката и тя тръгна и сега вече е амбициран пък. Пейчев в атака. Интересен призив Джаскей. 20 секунди, сега пък може би гонга ще помогне на Мехмедов. Размениха се позициите. Сега... Много трудни моменти за Мехмедов. Ма няма точно удар. Тук у дома и стените помагат, мога да кажа. 5 секунди буквално преди края Мехмедов. Да. Жалко, имаше печеливша позиция. Е, този път не познах. Неопитен, да. Този път не познах. Е, радост за Перник, Веселин Пейчев, така младия състезател, постига трета победа. Още в първия рунд. Да видим как се стигна до тази промяна. Не, вече ни дават финалната част. Спортиве, как изпусна контрола? Ами ще добра позиция. Остави се да го обърнат от маунт. Зе най-хубавата позиция, така се каже в ММА. Маунт позицията и оттам остави да го обърнат. Победител! Веселин Пейчев, Перник!
Много трябва да работим, Мехмет, още на земя. И двата създатели покаха хубава работа, но има да. Много работа, която трябва да свършат. Снимка за историята, снимка за шампиони, право на Перник! Другия близнак сега, щастлив да награди своя съгражданин с купата. 12-та официална среща ще се проведе по правилата на ММА в 3 рунда по 5 минути. Категория до 70 кг. Това е матч за титлата на ИСВА в категория до 70 кг. Аплодисменти! И сега ще поканя в синия гъл Павел Владе! Павел Владев, боец от Габрово, с тренер Даниел Илиев, проф. Статистика 3-0, много опитен, много опитен състезател. Доста патриотична нотка, тази гайда, да, родопска кава. Последната му изява е победа в Русе, в Русе файт над Йордан Николов. Така, доколкото от информацията, която четем, шампион на аматьорски ММА, граплинг и кикбокс. Да, универсален боец е, състезал се в... напускал се на много състезания по кикбокс, по бразилско жужицу, граплинг. Коти Стоенев и той му е във ъгъла. Заедно тренат също един изявен български боец. Означава, че е качествен. Да, ще бъде много интересна тази среща. Да видим се и неговия опонент Никола Николов. Павел Владев, ще посрещнем с бурни аплодисменти Никола Николов! Никола Николов от Търговище, много често гостува тук в Варна, тренираме заедно. Много качествен състезател, тренер е Борислав Алексиев. Имиджет Ахмедов. Виждаме сега 4-0 в новата статистика. Да, не побеждавам. По принцип се състезава на 65 кг, а сега се е основно 70. Да видим тук в тази категория как ще му се отразят. Много прав състезател. Да видим сега. Информация още за двамата бойци в синия ъгъл, представителя на град Габрово, шампион по аматьорски ММА и граплинг, с множество титли в професионалния кикбокс и статистика в ММА, 3 победи и нито една загуба. Павел Владев! В червения ъгъл, представителя на град Търговище, със статистика при професионалистите от 4 победи и нито една загуба. Шампион по граплинг и аматьорски ММА. Моля за вашите аплодисменти за Никола Николо! Габрово също Търговище. Разбрахте, доста е интересен, както прогнозира аплодисменти за него. Господин Димитров, бих казал, доста трудно ще ги различават и двамата са с черни гащета, с бради. Може би само по татуировката на Никола Николов. Ще ми позволиш ли да дам прогноза? Прогноза последния път не за кой ще повиди, къде ще се проведе матча. Според мен ще е на земя. Да, видях, Владев правеше доста така хубави и двамата играят много добре на земя. И мисля, поне в началото може да гледаме малко стойка нещо. Казва Шада, но надали да видим дали да, ще бъде свалят веднага. Да. Ето. Николов. Да, Николов с тейкдаун в своя актив. Тук Павел, много гъвкав Павел. Между другото, много гъвкав състезател.
и както е отдолу и така. Да, видяхме преди малко как в една позиция, която е много лоша за него, в следващия момент много бързо сменя ъглите отдолу и вкарва своите опоненти в ключови. Сега видим дали какво ще измисля Николов или... До тук познавам, че матчът тръгна на земя. Да. Дали пък няма и да приключим бързо? Няма да е толкова лесно. Няма да е толкова лесно. Павел няма да се преде толкова ето лесно. Ето сега мисли, че контратакува, но... Да, хубав контрол за Никола. Павел тръгва тук така за американа, но няма как да стане. И важното е, че опитва. Беше ми интересно как се отразят тия 5 кг на Никола, ама явно добре само са отразили, много силен е тук на 70 кг, защото на 65 съм го виждал. О, е... Продължава да работи тук. Да. Значи близо 2 минути. Но тук павката може да го суипне, така да се каже. Да си подобри позицията. Ми каза, че е много гъвкав. Да, гъвкав е. Тук може да го фане на обратен тръгълник. Да. Има възможност. Никола да го фане за... Ето павката. Да. Но пак... Да, много интересно. Бързо реверс се развиха. Много добре подготвен Никола. Е, публиката притихна. Тези удари в черния дроп ще си окажат влияние. Сега на пръв доста поглед... Здраво го налага. Да, на пръв поглед павката търпи, но по-нататък в боя ще натежат. Много е жилав Павел. Вижте колко удари получи, ама не да, се огъва. Да, сега поне нямат въздействие, както каза ти, после може да... А, после се оказва влияние в сега да ето, в матча. Мисля, че предприема, да? Не. Крака назад. Много добре се справи. За сега Никола води боя. Минута е 30. Да, докато много добра. Нищо още не е покава павката от той, което може. Типичен борец много добре се измъкна тук и... Е, тук душени през ръка може да пробва, но няма. Тежък първи рун за Павел Владев, опита се, но много стабилен е Николов. Ето, вкара куките. Много тежка минута ще има. Да. Дали ще го спаси гонга или... Много удари отнесе. Да видим дали ще пробва рилникът. И двете куки са вътре. Тежък момент за Павел. А, ето вкара е ръката за Ерилния Кечок. Още по-лошо става, но има да, 40 секунди. Да, трябваше да го разпъни, избърза малко. Ама да видим дали ще тапне. Не, Павел не е от тези, които лесно тапват. Трябва да го разпъни. Първо трябва да го разпъни оттам. Много павката се измъкна. Каза, че е много пъргав и доказа тук, че е гъвкав. Точно само, че няма стигне време. И целият рун за замяна за Никола. Освен тук, ако не направи нещо, ама... Няма десетина секунди. Се очертава много интересен. Да, каза. Тази много равностойна. Среща е много равностойна, много добре подбрана. Браво на организаторите. Да. Еми, хубав първи рун, който отива сметката на Никола обаче. За мен е по-голямата част Никола доминираше и си взе първия рут. Но доказа Павел Владев, че е много пластичен и се измъкна. Да. Мисля,
че ни позараха друга среща. Виж как малката грешка го докара до беди. Трябваше там да го разпъне първо. И не си завърши като цяло. Да. Но доста удари вкара, както и ти каза черния дроб. Да видим сега дали няма окажат ефект за Водев, колкото да е издържлив. Мисля, че сега ще тръгне да компенсира. Добре подготвени и двамата, вижте, веднага са готови за бой. Свежи няма, пока, да. Свежи са на почивката. Да видим сега от втория рунд. Среща номер 12, Павел Владев срещу Никола Николов. Отбелязваме, че първият рунд бе за Николов. Така го видяхме ни. Много тежък удар. Попадна точно. Продължава да е по-активен. Да, тук много хубаво тръгна на Никола. Само трябва да бъде умен да си изиграе хубаво карти. Да не избързва. Мача върви за него. Тук влезе в гилотина. Да, Владев. Влезе в гилотина. Ти каза, не от тези, които се предават. Да. Павел, не от тези, които се предават. Тук гилотината, но не. Измъкна се и здрав физически, Никол. Но в халфгард са. В момента са в халфгард. О, нагази го маунт. Ще си помогна и ако успее да се измъкне да, сега. Да. Експлозивен е много, Павел. Ето да. Няма да е толкова лесно за Никола. Много интересно. Опа, ето сега на свой ред. Сега Павел да е в маунт позиция. И сега вече... Никола хвърли доста... Да. Интересно да видим как. Много опитни, много грамотни състезатели двамата. Павката изчака своя момент си. С опита да се изправи сега. Да. Сега трябва да освободи един крак Никола. Да, точно го прави. Обаче може да влезе в армбар оттам. Променя се ситуацията постоянно. Много време, още 3 минути до края на този втори рунд, с който беше много интересно. Първият рунд беше на много високо темпо. И сега и втория е на много високо темпо. Много... Не знам за третия как ще издържат, ако се стигне до третия. Опа! Ето тук е ревърс. Са получи. Са за Хилхук може да тръгне. Доста равност. За Хилхук може да тръгне Никола. Не тръгва. Ето още и още един ревърс. Трябва да изчисти крака, и оттам да тръгне с Гранд Импаунд. Равностойни състезатели. Да. Видяхте на колко пъти се смениха позициите, техниките. Но като чули отново, Николов така си най-идея, както се казва, е малко по-активния от двамата и работи повече. Да. И той е рудвари за него, ако така продължи. Въпреки своята пластичност, явно няма да станем свидетели на бой стойка. Аз ти казах и преди това. Бойше на земя и двамата са много добри на земя. И всеки ще иска да наложи своя стил. Определено до момента Никола е този така поне. Да, първият рунд категорично за него, втория до разменял, тука, да. Да, до тук пак мога да кажа с малко въпреки за него. Въпреки някои колебания, тъй като Владев се опитва на няколко пъти. Тези удари. Доста тежки. Да, тук. Последната минута на този втори рунд. Би добра поносимост на Владев, колкото отнесе.
Тук се измориха вече, мисля, че ще изчакат гонга. Събра сили Павел и тръгна. Има 20 секунди. Никола. Никола се опитва да стане. Съпълни секунди сега за Павел Владев. На този рунд може и да го пишем равностоен. Много равностоен, да. Сега да видим кой как ще отиде в ъгъла. Никола стои прав в ъгъла, значи кондиционно е малко по-добре. Много тежка така дясна на повторението, не знам дали видях раз. Да. Много тежка дясна. Може да кажем, че... И те колена, тези първата една минута, с малко пак би го дал за Никола. С малко, може би, ама... И това е нашето скромно мнение, да. Че видим съдите какво ще кажа. Видим съдите какво са видели, да. Наистина, може би най-оспорваният двобой до момента от галата. Да. Имаше и други хубави срещи, но... Личи си... Добре са подбрани. Да. За пояса. За пояса, да, битката е Никола, Павел Владев. И сега според мен физическата подготовка ще се окаже решаваща тук. По-изморен ми се вижда Влади. Никола е пак по-свежия. Ето тръгва тук с лявата попадна в главата. Да видим тази вечер търговешките бойци. Да. И двамата дали ще са от гилотина, но там няма как да стане. Халф позиция за Никола. Пак удари, е по-активния. Удари в трупа. Да, както и в трети рунда винаги почва по. Хвърли много сили, но още да. Показва, че има. По-изморение Павел. Никола кондиционно много по-добре. Ето тук третия рунд вече се проличава. Да. Кой е по-добре подготвен кондиционно? Тези удари, които в първия рунд, което казах, и сега взимат своето... Оказва влияние, да, и ефекти. Оказва влияние. Съкръщава продължава. Да, съкръщава дишането на състезателя и после му е много по-трудно. И това са тънкости, уважаеми зрители, които научавате сега. Ударите в трупа с натрупване, така да се каже. Те са като болнщите. Ето сега пак опита да се измъкне. Прави наистина адмирации за... Владев, че не спира да... Да, обаче в момента е в сайт позиция. Още по-лоша. Преди малко бяха в халф, сега отиеха в сайт. Още по-лошо за Влади. Павел. Маунт позиция. Много лошо. Тук да ще използва и клетката, може да се измени. Да, тук има една възможност. С клетката да играе експлозивно тук. Да пребере едната ръка и да избие настрани. Обаче Никола го измести. Много, да, Никола го измести в центъра. Да. Виж как хитро така леко си го придърпва. Да, измести го в центъра, не ползва клетката. Ето тук гъвкавостта. Да, браво на Павел Владев. На плая си му помага тук. И 2 минути и половина до края на срещата, но дори така при такова развитие, мисля, че... Не. Явно вече е преимуществото на Никола Николов. Много активен, работи. И Владев доста сили изхъби. Няма отговор. Никола и когато ни гостува много често в моя клуб, със Лай стои, че много издръжлив. Просто не спира да работи. Много издръжлив състезател. Так, Владев се успява да се изправи. Постоянно работи. Няма. Ето пак тейкдаун. Не спира да работи.
и работи на много хубаво високо темпо. Да, завидна физическа подготовка, да, показа. Да. Това вече 15 минута. Един от мога да кажа топ състезателите на България. До 65 кг, може би. До 65. Той е тук сега на 70. И тук добре стои на 70. Да, и 70 може да атакува, но за мен категорията му е 65. Макар че и тук се чувства комфортно, така като гледам. Аз тук 70 кг не видяхме в днешната гала, но... Може би, защото неговия съотборник Селян Красимиров беше на 66. Са вариатирали последна минута. Да. Не виждам да има някаква промяна. Опитва се, постоянно се опитва Павел Владев, но много не му се получава. Ами изкара от тези 15 минути поне 12 по гръб. Е доста тежко и налаган от Никола Николов, който и ти каза, че много работоспособен. Да, да. Ето, виж, сам виждаш, не спира да работи в трупа, в главата удря. Имаше и своите моменти. Малко бях. Павел, но... Е, тук има една възможност за арбара, ако тръгне за... Няма време. Много здрав физически. Край на матча. Ядоса се Павел Владев и... Младите треньори от Търговище ще се прибират щастливи. Да, да, и са още един успех. Ето, каква радост. Да, да. Заслужено? Да, да, заслужено според мене. Много хубав матч направиха. Тук е Малашто в черния дроб. Много активен. Да, да. Много... Така сбънаха ти се прогнозите за здрав. Да, да. Да чуем решението все пак. Единодушно съдейско решение. Очаквам. Победата е за Николай Николов, Търговище! Братска прегръдка сега между двамата и пояса на кръста на Николов. Тоест отпътува за Търговище. Росен Димитров мора да дойде тук да връчи пояса. Купата, извинявам се. Господин Димитров. Тук купата на господин Димитров да я връчи. Все и другия близнак. Да, си сменят. И така победа за като награждаващи. Никола Николов от Търговище!